Здравейте! Както обикновено, аз съм Милица, а вие сте в моя канал. В предишните две видеа, които направих за моите нови придобивки и първи впечатления, вие много харесахте грима, с който бях и ме помолихте да го направя. Аз използвах тази палитра на MAC, която е Purple Times 9 и която аз все още не съм ви презентирала по никакъв начин, така че с удоволствие направих този грим с участието на тази палитра. Ако ви е интересно как направих този грим, ако сте от тези, които го пожелаха, настанявайте се удобно и гледайте. Започваме, разбира се, с Paint Pot на MAC в качеството си на база под сенките. Тя ни осигурява много добра база, много добра издържливост и изравняване на тена на клепача. Минаваме към лешникотрусачката, от която ще използваме този светло розово-бежов цвят под веждата. И малко по-надолу, за да можем след това удобно да преливаме всичко останало. От Purple Times 9 започваме с най-светлия розов цвят, който съдържа слюда в себе си и го нанасяме във вътрешния ъгъл на окото и на двете очи за просветляване, за красиво проблясване на светлината. Много красив цвят, много го харесвам. След това взимаме от този пепелно-розов цвят, който е сатенен и който аз много харесвам, и го нанасям в центъра на окото, като леко след това го преливам нагоре към сгъвката и на второто око. Почиствам четката в тази AliExpress на почиствачка и взимам от този цвят от лешникотрошачката, бледо-розовия, за който ви казах, и започвам да преливам. Харесвам този цвят, защото той не разваля качеството на останалите цветове. Той е прозрачен. Сега взимам от този тъмен цвят, който нанасяме в ъгъла на окото и започваме с него да оформяме ъгъла леко по леко, като преливаме остатъците по четката и след това взимаме MAC 217, мисля е това, с която преливам още по-добре. Взимам от този пепелен цвят, който е сатенен, който сложихме в средата на окото, и добавям, защото искам именно в него да се прелеят останалите по-тъмни цветове, които ще добавя в последствие. И преливаме. И отново добавяме. До тогава, докато не получим задоволителен резултат. Аз винаги предпочитам да добавям по-малко, но тъй като не ми е достатъчен този цвят, добавям още от другия, който е лилаво син, много специален, красив цвят. Преливаме и него. Просто защото първият цвят, който избрах, това е най-лошият цвят в тази палитра на MAC и въобще от всички цветове, с които имам опит, никога не съм срещала по-лош цвят от него. Добавяме още във вътрешния ъгъл на окото. Добавяме от пепелния цвят, който е в пепелно-розовия, който е в средата на окото, и с тази огромна четка на Inglot преливаме всичко, за да го направим едно цяло. И преминаваме, разбира се, на второто око. Преливаме пепелния цвят в сгъвката и започваме с най-ужасния цвят от палитрата да се опитваме да оформим външния ъгъл. Виждате, това не е лесно, тъй като цвета изобщо не е добре пигментиран. И доста трудно се случва. Преливам всеки път, когато добавям, като взимам по-малко от розовия цвят от лешникотрошачката, палитрата. Ето, погледнете как набирам от този цвят, за да мога да взема някакъв пигмент. И отново, разбира се, преливаме. Не подценявайте преливането. Ако искате да получите красив опушен грим, не подценявайте преливането в никакъв случай. И взимаме отново от този другия цвят, който погледнете каква е разликата, колко много по-пигментиран е, колко по-силен е,
Просто добавям от него там, където ми е необходим и познайте какво правим, отново преливаме. И преливаме. Обирам недостатъците просто с пръста си. Аз нямам нужда да слагам тиксо и такива неща, за да постигна равна линия. Просто така ми е удобно, харесва ми, справям се и набивам още малко от въпросния цвят в ъгълчето, по-концентрирано, като сега ще го прелея съвсем леко в неговите граници и няма да докосвам вътрешността, в която искам той да бъде най-ярък. И отново добавяме там, където е необходимо, каквото е необходимо от най-светлият цвят. Този път няма да използвам очната линия на Maybelline, защото снимам видео. Ще използвам любимата ми очна линия на Golden Rose, която е течна и за мое огромно съжаление тя не е водоустойчива, затова не мога да я използвам в ежедневието. Използвам я само за видео. Виждате как правя, построявам очната си линия. Първо края, след това от края издължавам навътре и по този начин оформям шаблон, който запълвам и след това доизкусорявам. Където имам нужда добавям или обирам и вуаля, очната линия е готова. Но все пак реших, че във вътрешния ъгъл на окото ще добавя от очната линия на Maybelline, за да не засълзят очите ми и очната линия на Golden Rose да се разтече в цялото ми око. Ето, довършвам това, което не ми харесва, добавям и продължаваме на второто око. Просто така. Това, което аз разбрах за себе си, за да се науча по-лесно да правя очна линия, просто трябва да се отпусна и да не ми пука особено. И да сгреша голяма работа. Взимаме памучето с мицеларната вода, изтриваме резултата и започваме отново. С много тренировки и желание, в крайна сметка, се постигат и резултати. Ето и на това око довършвам вътрешния ъгъл с очната линия на Maybelline. Приключихме с очната линия, използваме на Beyond фондютен, който е Sangel Aqua и разнасяме с тази четка на Inglot, от която аз съм очарована. Страшно ми харесва как нанася фондютен равномерно, незабележимо върху кожата, не изглежда тежко, но в същото време дава много добро покритие. Въобще доволна съм, харесва ми. Харесва ми и фондютена и четката, разбира се. Не забравяме надолу по врата да прелеем, за да нямаме разлики. Тъй като снимам, избирам Pro Longwear на MAC за корекция под очите, за прикриване на моите синини. Както виждате, в ъгъла, точно там, където слагам сега, е най-тъмното синьо място и затова е много важно именно там да се добави коректор, за да се скрие синината и това изключително много освежава погледа. Разнасям и надолу, като прикривам моите малки петънца покрай носа, с гъвката на носа, защото там имам леки червенини. И взимаме този рефил на Inglot номер 112 от серията им Rainbow, с който аз оформям вежите си. Показвала съм ви го в други видеа. Преминаваме към пудрата и избирам бяла прозрачна пудра, която е на Beyond Sebum Pact.
Тя е прозрачна, когато се нанесе върху лицето, доста добре матира. Избирам матираща пудра, точно защото снимам видео. Изключително е нежна и приятна, нанасям я върху цялото лице. В този случай минаваме към Baby Don't Go, с който контурираме скулите да се появят. И минаваме на това сладурче, отново от Beyond, картонена опаковка, с тази сладка пуховчица вътре. Това е студено розов цвят, руж, който аз обожавам, много харесвам. Това е единична сянка Naked Lunch, която аз открих, че мога много добре да използвам като хайлайтер, защото е много нежна, много красива и дава едно благородно сияние на лицето. Добавям на носа, на брадичката, а под веждите добавям от лешникотрошачката онзи розов цвят. За червило избрах сироп на мак. То е много комфортно, кремообразно червило и аз много го харесвам. Особено за ежедневието е много удобно червило, въпреки че не е трайно. И сега довършваме долната част на окото. Добавяме от най-светлия розов цвят с слюда в ъгъла и в началото на долните мигли и на двете очи. След това по средата ще добавим от пепелно-розовия цвят, който е сатенен. Ето, добавяме в средата. И за финал ще добавим от този тъмния цвят, който ще видите, че просто нищо не става от него. Затова взимам средния цвят, който е там и добавям от него, за да получа резултата, който искам. Спирала и черен моли в основата на миглите до средата на окото. И вуаля! Скъпи мои, ние сме готови. Това е готовият крем, който вие харесахте. Надявам се, че ви е харесал и че няма да ви затрудни. Ако нямате продуктите, които аз използвах, не е проблем, можете да използвате подобни, даже цветове, каквито вие искате, за да направите същия резултат. В описанието под видеото ще запиша всички имена на всички цветове, които използвах, защото можете да ги намерите и по-отделно в рефили в корнерите на Мак. Това беше от мен за днес. Благодаря ви, че ми отделихте от времето си. Ако ви е харесало, палец нагоре. Подписвайте се на канала, по-точно абонирайте се за канала, за да виждате още нови интересни видеа. Също така можете да ме последвате и в Instagram. И това беше от мен за днес. До нови срещи в следващото видео.